Обвиняват българите, че сме расисти, а всъщност не е така. Ето Ваня Григорова. Може би бъдещ кмет на София. От ромски произход. Ако бяхме расисти, дали щяхме да я подкрепим? Да видим малко повече информация за Ваня. Майка Антоанета Иброва Яшарова. Дядо Ибро Рашаров. Ром-мюсюлманин. Ваня Григорова израснала в китния ромски квартал на София, на улица 506. Ето е улицата, може да я разгледате сами. Въпреки скромния си произход, Ваня е трудолюбива, умна и амбициозна и преуспява. И скоро я забелязват сороски НПО-та. Ваня започва да се бори за Истанбулската конвенция и даже Сорос я приема в неговата фундация, като не забравя произхода си и се бори за ромското включване. Браво, Ваня! С подходящ произход и подходящи приятели всичко се постига. Не трябва да криеш произхода си, трябва да се гордееш с него. Ето и майката на Ваня, достойна жена. В кампанията за кмет на София прави впечатление, че медиите много поддържат Ваня. И хората се запитват откъде идва това щедро финансиране. А може би е ясно. България е толерантна страна. В България малцинствата управляват. Има съмнения за ромския произход на Бойко Борисов и за еврейския произход на много политици. За Иван Костов няма съмнение, че е ром. Иван Костов също пръв приятел с Сорос. Заедно направиха много за България. Ако не бяха Сорос и Костов да унищожат икономиката ни, българите щяхме да сме много дебели, богати и мързеливи, което не е здравословно. Сорос и компания много обичат да правят фалшива опозиция. Ето още един уж патриот, за който има огромни съмнения, че е ром. Или че всеки ден ходи на солариум. Костадин Костадинов, спонсориран от Милен Врабевски. Милен Врабевски е пръв приятел на Бойко и е член на фундация Бил Клинтън. Котето е върл ваксър и твърди, че отровните самолети не пръскали с отрови, а било конденс. Браво, Коци, същия си като приятелят и Кирчо. Същите идеи и може би същата народност. Кирчо израсъл на остров Гуам, който е американска военна база, най-секретната, който заедно с баща й създаде Да, България. Оказва се, че много от соросоидите били ученици на баща му и че е приятелче с президента Радев, както се казва свински черва. По-нататък ще видим как тези симпатяги влязаха в парламента. Еднакви идеи, еднакви спонсори и еднакъв произход. Това е симпатичната баба на Кирчо. И тя от ромски произход. Какво се оказва? Че в България управляват роми и евреи, а българите сме поданици. Как влиза във властта пърговата групичка роми и евреи? Ами чрез фундация Отворено общество. Симпатичният евреин Джордж Шорош създава фирма за производство на машини за гласуване. Колко дълновидно, колко демократично. Браво, Шорош! България купува тези машини и от тогава соросоидите винаги печелят. Нали? Ето разкритие за тези машини за гласуване, как може да се променят резултатите, как се манипулират, как се добавят гласоподаватели, как се изменя процентното съотношение. Данните ги има. Къде са службите в България? Защо не разследват всичко? По лог файловете от изборите може да се разбере манипулацията. Може да се проверят избирателните списъци. Може да се види гласувалите дали са били въобще в България. Може да се засече избирателна активност. Да се сверят процентните данни с предишни избори. Да се види всичко по минути и секунди. И изборната манипулация да лъсне. Но няма кой да го направи, нали? Марк Малок Браун, собственик на фирмата, произвела машините за гласуване в България. Президент на Отворено общество на Сорос. Дясна ръка на Сорос. Честита ви демокрация. Честит ви робски живот. Аз лично не бих гласувал повече. Докато не се промени изборния закон, докато не се въведе гласуване по моята система. 100% защита срещу фалшификации. Докато не се махнат 4% бариери, докато изборната кампания не е равностойна. Как да изискаме това ли? Бойкот на изборите, всеобща стачка, докато не се приемат изборните промени. Иначе цял живот и следващите поколения ще сме роби в лъжа демокрация. Какво е бъдещето ли? Референдум на република. Референдуми на всеки 6 месеца. Всяка висша управленска длъжност е изборна. С мандат 6 месеца. 6 месеца за кмет, 6 месеца за главен прокурор, 6 месеца за полицейски началници. Забрана за партии и политици. Народа решава, народа управлява. А до тогава сае, Рома сае и Сорос Вилней съсипва България. Ще го позволим ли? Не. Да живее България!